Здравейте отново с въпроси от електронната ни поща. Радостин Георгиев се интересува от обяснение за многото грешки, които има в карането на Себастиан Фетел напоследък. Особено на фона на предишните му сезони, най-вече шампионските му години в Red Bull. Честно казано, мисля, че това е една от основните теми в Формула 1 в момента. Всички се упражняват по темата Фетел, представянето му, дали той е прекалено емоционален, дали е прекалено прибързваш в своята работа, както каза Флавио Бриаторе. Защо в крайна сметка има повече грешки в представянето му? Според мен, в основата на това, което виждаме в част от последните състезания, е прекомерното напрежение, което се различава драматично от това, което имаше в годините в Red Bull, от една страна. От друга страна, ли самата атмосфера в Ферари, тя е коренно различна. Натиска на медиите на света изобщо е коренно различен от онзи, който имаше в годините в Red Bull. Той колкото и да се опитва да се изолира, казва, че чете примерно в интернет, абсолютно не докосва нищо за Формула 1, чете повече за футбол или за тенис, но в крайна сметка не може да не достигне до теб всичко това, което се случва в социалните мрежи, в медиите и така нататък. От друга страна, имаше много по-комфортно конструиран около себе си отбор в годините си в Red Bull, отколкото сега в Ferrari. Значи още буквално втората година, в която той беше пилот на Ferrari, Серджо Маркьоне започна да го поставя под натиск и да изисква повече от него. Рибабена също каза, че той е длъжник на отбора, не е достатъчно добро неговото представяне и така нататък, и така нататък. Няма изобщо това доверие, което имаше между него и екипа на Red Bull в настоящата ситуация с работата му с Ferrari. Само ще се върна към онова, което стана в Сингапур. Аз, честно казано, бях изключително силно впечатлен от това, което се случи. Когато Сеп каза, че иска да остане с Суперсофт във втората фаза на квалификацията, за да стартира с Суперсофт, и когато получи от Рикардо Адами обаждане, че трябва да се прибере, за да сложи Хиперсофт. Нещо, което в голямата картина на състезанието, според мен, не беше правилното решение, защото ако той беше стартирал с малко по-твърдите гуми, картината можеше да е различна в неделния ден. Люис нямаше така безпроблемно да си спечели състезанието, защото стратегията щеше да е най-малкото различна. Не казвам, че пак нямаше да завърши с него победа, но щеше да е по-различно. Но най-важното в случая е, че те не повярваха, че той може да бъде с половин секунда по-бърз в обиколка, което е един знак за онова, което има в тяхната комуникация. Няколко пъти по радиото той казва: и сега къде ме изкарахте? В най-неподходящия момент на пистата. Трябва да си изпреварвам половината автомобили на трасето, което пък говори за неговото отношение, че те не винаги се справят по най-добрия начин. Ако се върнем и към Гран-при на Япония, той още с излизането си на пистата, което бе също неправилно от страна на Ферари, 2 минути преди да започне Q3. Той беше на трасето, всички останали изчакваха максимално. Излизайки на пистата, той каза: прекалено сухо е за интермедии. В крайна сметка, това също е част от това, което има между него и Ферари. Не знам по какъв начин тези неща ще се тушират, ще успеят ли да заработят отново по начина, по който това се случваше в най-силните му години. Като цяло, една от най-силните характеристики на Себастиан Фетел е тази, че той успява да обедини отбора, че той работи по начин, по който Шумахер работеше на времето с целия екип. При него има унази увличаща сила, която да му донесе успех, но сега нещата много-много се пропукват и според мен просто това са само няколко фактора. Той има повече опит, би трябвало да е дори по-силен пилот в сравнение с онова, което беше в Red Bull. От друга страна обаче, както казва Едриан Ньюи, той е изключително отговорен млад човек, който си дава сметка, че ако в Red Bull успееш, не успееш Red Bull, и да не станеш шампион с Red Bull, не е толкова съдбоносно. Но когато ти имаш най-силната кола
в ръцете си и тази кола е Ферари и за тебе стои цяла една държава и още милиони хора по света, защото Ферари е Италия и ти имаш отговорност към милиони тифози, към милиони хора, които те следят и за които ти си, как да кажа, най-важният човек в момента, отборът ти, усилията, милионите, които са похарчени. Фетъл си дава сметка за всичко това. Той не е от те хора, които не им пука, защото Кими е коренно различен. Кими казва, да, стана, не стана. В крайна сметка Фетъл е твърдо отговорен и това в, може би, настоящата ситуация му пречи. Още повече, че те го поставят по допълнително напрежение. Аз наистина също и това не мога да си представя. Ралф Бах, който е уж близък до Фетъл, да му зададе въпрос, добре, ти не смяташ ли, че е време да потърсиш психолог, с когото да работиш така, както Грожан. Това също е изключително, как да кажа, поставящо Фетъл вече в една много по-неизгодна, по-тежка ситуация. Тоест, директно в очите ти казва, че ти не се справиш добре, тя да потърсиш някаква помощ, което само по себе си трудно може да накара всеки. Има хора, които се мотивират от подобно отношение, има хора, при които напрежението нараства още повече и те още по-бързо искат да успеят. И идва тази припряност, за която пък говореше Бриатори, че той иска да реши състезанията в първите обиколки, което не е най-правилната тактика и не вижда голямата картина. Бори се за победа във всяко състезание, вместо да изостава в някой. Но в крайна сметка, според мен, това са основните причини. Ако прибавим и някакъв тип изхабяване, защото ти да се бори за всяка една световна титула в Формула 1 е изключително тежко напрежение за всеки един човек. И при положение, че ти си спечелил 4 шампионата, борил си се поне в два, да речем, още последните години в малко или в по-голяма степен и напрежението върху тебе е много голямо. Не всеки може да го понесе и не всеки го понася по един и същи начин. Благодаря за въпроса на Радостин. Ще бъдем отново заедно скоро.